Не сме започнали, започна с глупостите. Глупости, но хубави. И така, здравейте, приятели! И добре дошли в канала, отново или за първи път. Ако сте тук за първи път, аз съм Нади, това е тати Влади, с 1000 истини Нади, да те изпреваря. Да. Живяли сме в Канада около 17 години, но преди малко повече от 2 години се прибрахме обратно в България, окончателно. И днес ще направим видео по-подробно да обясним точно как се прибрахме на практика, всъщност да отговаряме на въпросите, които ни зададохте. Няма да говорим по-подробно за причините, поради които се прибрахме, тъй като вече има отделно видео в канала за това, но все пак да питам, че искаш ли да кажеш нещо по въпроса, да добавиш нещо за причините, тъй като ти не беше в това видео. Причините, те по принцип си бяха ясни. В последните няколко години се прибирах всяка година в България. За да си правиш зъбите, смисъл по задължение малко или много. Да, един вид по задължение, но с идването ми всяка година просто почнах да правя едно сравнение за живота в България, за живота аз как живея, как работя, как се забавлявам, как се трудя и куп такива други работи. Имах много роднини, ходих по селата, ходих по Балканите и в един момент просто си зададох въпроса, че аз трябва да се прибирам до 4-5 години максимум. Значи това беше 20-21 и си казах още 4-5 години максимум стоя и се прибирам. Аз исках да живея такъв живот, не този начин, по който бях в Канада. И така че почнах да се подготвям за 2025 и 6 да се прибирам, но това беше една от причините. Но знаете 21 година какво стана в целия свят. И понеже аз много обичам да ми казват, да ме задължават и да ми казват, че нямам право на избор и някой когато ми каже, че съм задължен и нямам право на избор, аз винаги намирам избор. Винаги човек има избор да избира. И така че искам, не искам, за добро или за лошо, аз направих моя избор веднага, точно за един ден. Добре, чакай, започваме от първия въпрос, защото вече започваш да говориш по първия въпрос, който е кога взехте решението да се прибирате окончателно и какви бяха първите стъпки в тази посока. Така че решението, това беше февруари-март месец 2021 година. На времето живеехме в къща, така че имахме все пак доста стока, доста работи, доста лични вещи и трябваше да решим дали ще се прибираме с контейнер или без. Съответно решихме да се приберем с контейнери. Първото нещо, което трябваше да направим е някакъв списък какви неща ще вземаме с нас, какви няма да... Да, но преди да вземем решението за контейнер, просто взех един лист и един химикал. Нали, както казват, всичко е математика. Просто дали си струва да се вземе контейнер или не си струва да се вземе контейнер. След като решихме какво ще вземаме с нас, всичко останало, почнахме да обявяваме на разни сайтови, като Facebook Marketplace, Kijiji, което е канадското... Техните сайтови там за продажба. Тогава само да отворя една скоба, трябва да ви кажа, че точно по това време, за наше щастие, за наш късмет, много голям късмет, по това време, нали, по тая истерия около световния проблем, всичко се продаваше като топъл хляб. Значи мога да кажа, че купувачите бяха повече от продавачите, независимо за какво ставаше на въпрос. Да, и всъщност ние доста спечелихме от това с самата продажба на къща. Това беше следващата стъпка, да се свържим с агент, за да продадем къщата, да я направим снимките и веднага да я обявим, нали, за продаване. Може да кажеш малко повече детайли за самата продажба. Самата продажба в април-май месец пуснахме къщата за продаване. През седмицата в четвъртък имахме визити до неделя, значи за 3 дена имахме точно 45 визити на къщата, 45 визити за 3 дена. Визити, посещения. Посещения. И в понеделник до 3 часа бяхме обявили, че трябва да имаме оферти, нали? Който иска да подава оферта за къщата. До понеделник 3 часа след обед и от сутринта в понеделник от 8 до 3 след обед ние имахме 17 оферти за къщата, като цената на къщата, която бяхме обявили, нямаше оферта под тая цена. Всичко беше
нагоре от цената, която бяхме обявили за продаване на къщата. И ни доста, в смисъл, възползвахме се от момента, че беше такъв. Може би, ако не беше такъв момента, повече щяхме да се замислим дали ще тръгваме или няма да тръгваме. Не знам как да го кажа, аз късмет или не, просто нещата така се получиха. И всъщност къщата веднага, нали, за една седмица всъщност. Къщата беше продадена за една седмица. Това е. Да, но ние се оговорихме с самите купувачи да останем в къщата, да си живеем там всевъзможно най-дълго време. Нали? До нашето заминаване. Да, до нашето заминаване. Те се съгласиха. Останахме 2 или 3 месеца повече в къщата, след като беше продадено, за което ние си платихме там найема на купувачите и останахме още 2-3 месеца в къщата. През това време всички неща, които нямаше да ги ползваме там временно, докато се тръгнем за България, почнахме да пакетираме кашони и описвахме всеки един кашон, какво има вътре в него и колко килограма тежеше. Това се изискваше от митническата агенция. Да. Едно от изискванията. Също някъде в този момент е важно да се обадиш нали, на фирмата с контейнерите, тъй като там трябва да пуснеш някаква заявка. Понеже не става бързо, не може от днес за утре нали, да ти докарат контейнер. Някъде май-юни месец тръгнах да търся превозвачи, контейнери такива. И така малко по малко къщата се изпразваше, хем това, което продавахме и това, което прибирахме в кашоните, складирахме в гаража. Другото нещо беше да решим коя кола ще вземаме с нас. Да, имахме 3 коли, които двете бяха на изплащане. Другата Волвото, тя си беше платена, тя им беше първата кола, като отидох. Да. И преценихме, че ще вземе едната от двете. Едната от двете, като Волвото просто го подарих на един приятел. Другото беше Hyundai Elantra, тя беше нова. Там вече не сме го продали, но там търсихме просто някой да поеме вноските на колата, за което намерихме такъв човек. Просто прехвърлихме вноските и всичките права и задължения по колата и така един вид се отървахме от Hyundai и остана само Volkswagen, който нали, решихме да си го приберем в България. Да, и следващата стъпка през самото лято, значи вече след като бяхме продали къщата, но си живеехме още в нея, че се прибра в България, за да търсиш парцел. Да, аз се прибрах на 4 юли в България за около 40-50 дена. Долу-горе вече имах представа, че това ще бъде някакво село около Свищовския район. Ходих да търся. Но да, и за него ще говорим малко по-късно, нали, но имаше го и този етап, където се прибра нали, в България да си купиш имота, преди да заминем нали, окончателно, да се приберем, за да знаеш, че поне нали... мястото беше уредено. В общи линии това беше и вече чак преди да се приберем, нали, се наложи известно време да останем в приятели, тъй като къщата нали, трябваше да я освободим. Ние не бяхме готови с контейнера да тръгваме все още. И това е, мисля, за първия въпрос. Вторият въпрос е колко време ви отне подготовката по организиране на контейнер, намиране на компания, събиране на вещите, натоварване и извозване. По-подробно обяснение за процедурата. Намирането на компания една седмица. Да, от приятели насам нататък разпитване и понеже имаше и други хора преди нас, които се прибираха, намерих и издирих телефоните на българските момчета компании, които се занимаваха с транспорт на контейнерите. Свързах се с тях, всъщност намерих 3, 2 от Монреал, 1 от Торонто. Аз по телефона си харесах там един от Монреал и вече с него се доуточняват нещата, нали? Кога трябва да се ходи, до кога ще трябва контейнера. Той каза, че трябва първо предварително по-малко да се даде заявка, защото не става веднага, трябва да има свободен контейнер, той докато отиде да го вземе и така. Да, след това събиране на вещите, това беше в продължение на няколко 3-4 месеца, нали, докато продавахме там нещата в къщата. Каквото продавахме, когато събирахме всичко беше в кашони, написано. Да, трябва всичко да е доста организирано, да си знаеш багажа, да ти е на едно място, да имаш готовност, когато ти донесат контейнера, просто за един ден да го... Да, това е много важно, като напуснахме нали, къщата, понеже нямаше как да принасяме целият багаж, който трябваше да вземем с нас в контейнера там, където в приятелите, които останахме там 3-4 седмици.
Аз си наех 3 складови помещения, мисля, че бяха на фирмата U-Haul и там просто от къщата, като напуснахме, си наех едно камионче и пренесохме всичкия багаж в тези складови там за около 2 месеца, мисля, че ги бях наел. И всичкия багаж там организирах с приятели, всичкия багаж от къщата го занесохме в тези складове да стои докато контейнерът е дошъл на място и просто трябваше пак наново тези складове да ги транспортираме до контейнера и да ги натоварим. Колко време, пътува самия контейнер? Около 2 месеца. Да, за нашето време беше около 60-70 дни, мисля, че беше точно транспорта на контейнера от Монреал до пристанище Варна. Следващия въпрос. Коя компания използвахте за контейнера? Компанията се казваше Beta Cargo Services. Аз ще оставя линк в описанието на самия сайт на фирмата. Там има телефонните номери. Добре, следващия въпрос. Колко ви струваше наемането на контейнер? Беше около $3500 от пристанище Монреал до пристанище Варна. Като става въпрос за голям контейнер, 12 метра. Контейнера побира доста. Да. Може би имаше и по-малки контейнери. Да, но там вече... че цената не играе чак толкова много. Не, нямаш. Да. По-хубаво да си вземеш голям, по-хубаво да ти остане място, отколкото да се чудиш... Как да побереш всичко в... Да. Другото нещо, ако искаше, пак по това време, 21 година, ако искахме да изпратим само една кола, която те товарят в контейнер с други коли, на непознати хора, само кола беше $1500. Следващия въпрос. Трябва ли да се запълни от едно семейство целия контейнер? Всъщност, ако имате приятели, които се прибират с вас горе-долу по едно време, вие може да се комбинирате с тях за контейнер, но препоръчваме все пак да го пишете на името на един човек, за да си... Желателно да се пише на името на един човек, защото документално е... Много се осложняват нещата. Да. Следващия въпрос. Докъде беше доставен контейнера в България? Пристанище или летище? Значи контейнера трябваше да се достави в независимо някъде, може да се го доставиш в цяла България, стига да имаш някъде митница. Значи ние можехме да го доставим директно в Свищовската митница. Но чакай, преди това той наистина си отива до пристанище. Той си отива до пристанище Варна. Като там имаш опция за Варна или за Бургас. Да, ние решихме, че във Варна контейнерът ще пристигне в митница Варна, там да се оформят всички документи. Така че следващия въпрос. Кой и как докарва вещите от пристанище или летище до личен адрес в България? Значи от пристанището, какви са ти опциите вече до твой адрес в България? Значи по принцип имате 2 избора. Първият е да отидете вие да си вземете стоката, багажа от пристанище Варна и другия вариант е да си платите до някоя митническа агенция, до някаква митница, независимо къде, в кой град в България, да ви го докарат контейнера там. Значи при положение, че ние имахме кола и багаж, аз трябваше да наемам автовоз, трябваше да организирам и друг транспорт камион, което като прецених, като извадих листа и химикала, на мен ми излезеше много по-скъпо да ходя аз от Варна да си вземам колата и целия багаж. Така че просто се разбрахме с митницата Варна, контейнера да бъде докаран до митницата в Свищов. Да, това е услуга, която те предлагат, просто го товарят контейнера на един камион, който товарят контейнера и цената тогава по наше време беше 800 лева да ти докарат контейнера от Варна до Свищов. До митница. До митница Свищов, задължително до митница. Понеже не си отишъл от Варна да си го освободиш там. Контейнера, ако ще го докарвате до някакво място контейнера, трябва да отиде първо в някаква митница, там да се освободи контейнера. И след това могат да ви го докарат на желаното от вас място, където искате, независимо къде в България. Да. Иначе, когато пристигне в пристанището, имате 3-дневен срок, за да си вземете контейнера или да ви го докарат, тъй като след 3-я ден почват да ви таксуват за това, че... Мисля, че беше около 90 лева на ден за престой на контейнера. Ако трябва да отидете да го вземете от Варна до 3 дена, ако не го вземете, почват да ви таксуват около 90 лева на ден, мисля, че за престой. Добре, следващия въпрос.
как се извършва освобождаването от митница и какво евентуално да знаем за там, за да не се бавят процедурите. Значи всъщност имаш опция да се свържиш с митническа агенция. Значи тук пак са два вариантите. Един е да си наемете митническа агенция, другия вариант е вие сами да си оправяте нещата и документи, за което аз специално не го препоръчвам, защото си има много такива документи, които няма как да знаете какво точно да направите, да подготвите. Може да сгрешите, може да не попълните нещо правилно. Там имаше и някакви номера издаваха. Ако нещо се обърка, просто ще отидете много във времето и ще направите доста главоболие и проблеми. И затова поради тая цел аз прецених, че ще си наема митническа агенция. Свързах се тук в Свищов имаше митническа агенция, свързах се с тях и вече оттам хората поемат абсолютно всичко, казват ти какво трябва да направиш, какви документи трябва да представиш и вече те си движат нещата. Аз държа връзка просто с тях и така много се улестиха нещата, не съм се занимавал с документация и такива неща по транспортиране, по приемане. Услугата за това на митническата агенция е 600 лева по наше време. 600 лева платихме тогава. Трябва да се свържете с митническата агенция още преди да сте изпратили контейнера, преди... Да, това се прави предварително, може би около месец, месец и половина, някъде преди да знае, че изпращаш контейнер, трябва да свържиш с някаква митническа агенция и тогава вече да започнете да се подготвят документите лека по лека, защото те не са един и два. Първият документ, тук съм ми написала, че те искаха от нас описание на съдържанието във всеки един кашон, който сме нагласили, така че си имахме списък, всичките кашони бяха по номера и за всеки номер на кашон писахме, в общи линии какво има вътре. Общо, дрехи, кухненски прибори. Но това е за кашоните, в които не се вижда, защото все пак... В пак... кашоните бяха всичките опаковани с циксо, всеки един беше номериран и на всеки един се пишеше колко килограма тежеше самия кашон. Да, и килограми. Горе-долу пак, не сме ги теглили... Не сме ги теглили на око. На око. Въпреки, че имаше доста смешни числа написани на око. Подробности. Да. Значи, второто нещо е, че искаха от нас документ, с който да докажем, че колата е наша от най-малко 6 месеца, за да не плащаме мита и такси, които той има в България. Всъщност искаха и доказателство, че фактури от Енерго, от ВИК, че сме плащали най-малко 3 месеца назад тока и водата и че документ, че сме продали къщата, за да се установи, че наистина сме имали имоти и сме продали къщата, че напускаме Канада за винаги. Да, значи това са 4 неща, за които се сещаме. Описанието на кашоните, документ, който доказва, че колата е наша, това дали ще е било фактура или талона на колата. Документ, винаги. Третото е доказание, че сме продали къща в Канада и че се прибираме окончателно. И четвъртото нещо, двете или трите последни фактури там от Енерго и от Кабелна на адреса, на който си живял, за да докажеш, че там си бил, че това, че е било наистина адреса на твое име и на този адрес. Следващия въпрос беше има ли възможност за безмитно внасяне. В нашия случай беше безмитно внасянето, тъй като имахме тези документи да докажем, че наистина се прибираме окончателно, че колата е наша от повече от 6 месеца и че... Това е в общи линии. И сега малко повече подробности за пренасянето на самата кола. Да започнем от Канада, за да прекратиш там регистрацията на колата. Първоначално трябва да, преди да прекратиш регистрацията, трябва да си я закарал колата до паркинга на самото място, където товарят контейнерите, в фирмата, където я товарят, защото като прекратиш регистрацията, всъщност ти не можеш да я караш след това. Така че първо Закарахме колата в паркинга на контейнери, там където беше фирмата. Оттам си взех всички документи на колата и отидох в организацията, за да прекратя регистрацията на колата и номерата и така. Колата повече нямаш право да я караш в момента, в който прекратиш нейната регистрация. Да, и тогава е важно да кажем, че когато прекратиш регистрация на колата, задължително трябва да си оставите талона на колата във вас. Да, не да ви го вземат или да им го дадете. Те нямат право да ви го вземат, вие трябва да го изисквате от
гишето да ви оставят талона. Това е заради регистрацията на колата, която ще направите в България. Без този талон на колата, която се прекрати... Чакай, че е това. За да може да я регистрират. За да може да я регистрирате тук в КАТ. Иначе без талон става невъзможно. След това, вече като дойде колата тук, като я разтовариш от контейнера, трябва да имаш някакъв автовоз евентуално, където ще я пренесеш, нали, до самото място, където ще може да остане колата, докато си извадиш някакви временни... Да, като дойде контейнер, като махнете, нали, като изкарате колата от контейнера, просто на автовоз трябва да я придвижите до някъде, докъдето колата ще стои, без да имате възможност да я карате, докато се оправят всички регистрации и всички документи по колата, за да може, нали, да... Да. Първото нещо е да си извадиш транзитен номер, за да можеш да я караш. Понеже колата идва от Северна Америка и трябва да мине технотест, за да я одобрят за Европа. Технотест, това е за да одобрят за Европа, това е задължително за коли, които идват от Северна Америка. Да, има фирми и частници, които се занимават с такива неща. Да. Ние бяхме... Пак от приятели, нали, издирихме телефони, дадоха ни един, имаше в Шумен, имаше от София и така намерихме, свързахме се и направихме този технотест. Да, и след това вече, като сме направили технотеста на колата, може с този технотест да я регистрираме официално. Просто взех технотеста, старите документи от Канада, талоните, да, и направих и там гражданска отговорност на място, ходих без колата. Да, след това вече КАТ. Да я регистрираш официално. Следващия въпрос. Какви вещи успяхте да вземете с вас, ако не е прекалено личен въпроса? Колата, първото, което е. Взехме си също така най-запазените мебели, нали? Това, което си заслужаваше да си вземем. Все пак имахме... Не се заслужава да вземаш някакви... Да, но доста неща. Примерно повече от половината къща се обзаведохме от нещата, които ги имахме там. Сега имахме чисто нови матраци, легла, спални. Матраци си взехме. Гардероб ще се взехме. Тук е секцията, които са тук в хола, телевизори, уредби, което си струваше, което нямаше смисъл там да се продава, просто трябваше да си го вземем. Да, най-нови домакински уреди, които сме имали. Реално погледнато имаше още място в контейнера, който можехме да запълним и ти сега, нали, викаш, че можело да си вземеш още неща, например. Да, но ако трябва да бъда честен, контейнера беше на 2/3 запълнен заедно с колата, така че имаше още доста място, в което може да съберем. Щеше да си вземеш камината, машинката за трева, това беше грешка, че я продадох. Аз си взех и допълнително доста машини след това, нали? Просто прецених, че трябва да си ги взема тук, да съм, като дойда, не да търся наново. Да, значи кола, най-запазените мебели, матраци. Най-новите матраци, нали? Някои бяха доста стари, не сме ги вземали с нас. Всичките чисторителни инструменти. Взехме 2 телевизора, музикалните уредби си взехме и най-новите домакински уреди. Разбира се, в кашоните имаше дрехи, сувенири, разни джунджурийки и така нататък. Бакучета. Да, ама хубави. Добре, следващия въпрос. Донесохте ли си домакински и други уреди от Канада и как ги захранвате? В Канада мрежата е на 120 волта, в България е на 220. Какво ползвате при използването им и откъде го купихте? Купихме 4 конвертора, които са 3000 вата, като един е 5000 вата. Един е 5000 вата заради машините, които имам, нали, за рязане на камъни, понеже са много по-мощни и за трябва по-мощен конвертор, нали, да не се товари просто. При положение, че една машина примерно е 2 кВт, 2 кВт и половина, е желателно конвертора да е 5000 вата, а не 3000 вата, макар че 3000 вата пак върши работа, но не е желателно. Аз прецених, че ще взема един от 5000 вата за машините, които, нали, за долу покрай строителството, които използвам. И така, тези конвертори ги купи от Торонто, защото просто минаваше оттам с камиона, нали? Аз оттам минавах редовно почти всяка седмица, интересувах се откъде мога да ги взема. В Монреал ги имаше същи, но бяха доста по-скъпи отколкото в Торонто и така че... Да, мисля, че един конвертор е горе-долу до сега, колкото гледам. Аз ще оставя линк в описанието за самия сайт на магазина, където ти си ги намерил
Конверторите в момента са около 150-200 долара, нещо от сорта единия конвертор. Но нали, там разгледайте все пак различни модели, различни мощности и така нататък. Следващия въпрос за контейнера е: заслужаваше ли си наемането на контейнер? Значи, както ви казах, още в началото. Както в началото, вземате един лист, един химикал, правите сметка какво може да вземате, какво искате да вземате и дали си струва или не си струва от това, нали, колко пари ще ви струва един контейнер и колко пари, примерно, ако не си вземете контейнер, да оставите всичко там и тук да си го купите на ново. Нашия контейнер с транспорта, с наемането, с идването до тук, с всичко излезе около 7000 лева излезе български пари. Контейнера да дойде до място с всички данъци и такси, които платихме по него. 7000 лева. Аз мога да кажа само, че моите инструменти са много повече от 7000 лева, които докарах оттам, така че за мен... В смисъл, че щеш да ги продадеш за по-малко? Ако трябваше да ги продавам, да, щях да ги продам на половин цена там и с парите, които щях да взема там, тук нямаше да си купя почти нищо. Така че за нас специално наемането на контейнер си струваше. Да, и само да... Нали, защото има един въпрос, който е колко горе-долу струваше преместването ни, такси, къде, кога и за какво са нужни. Ами всъщност ако... 7000 лева. Да, 7000. Така че първото нещо беше 3500 долара контейнера, което се равнява на 4500 лева. След това 800 лева от камиона, който докара стоката от Варна до Свищов. 600 лева за митническата агенция, което ти улеснява живота, но което не е задължително. И 800 лева технотест за колата. Всичкото това до тук е 6700 лева и разбира се, нали, билетите за самолетите, но там вече... Те са си вече задължителни. Да. Така да се върнем малко по-нагоре. Дали се заслужаваше наемането? В нашия случай можем да кажем, че да. Да, убеден съм. За нас специално. Следващия въпрос. Как успяхте да пренесете кученцето с вас? С коя авиокомпания летяхте? Наложи ли се да приспите кучето за полета? В кабината с вас ли пътува или в товарното? Какви документи изискваха от авиокомпанията? Колко платихте за него като допълнение към билета? Изискваха ли някакви документи за кученцето в България? Въпросът е доста дълъг и отговорът е доста дълъг. Да не заспиш само докато обяснявам. Давай, ти си. Значи авиокомпанията беше турските авиолинии. С тях пътувахме тогава, когато се прибрахме. За приспиването на кучето, по принцип кучетата не се приспиват по време на полет. Мисля, че даже и това не е позволено по принцип. Дали е пътувало кученцето с нас в кабината или в товарното, всъщност всички малки кучета, които са горе-долу до 10 кг и които могат да се поберат в тези малките клетки, пътуват в кабината. Но тази клетка, нали, трябва... Първо, че трябва кучето да може свободно, нали, да се обръща в самата клетка и да стои право на 4 лапички. Ако е по-голямо от това, нали, няма да позволят да си натъпчеш кучето в някаква, нали, по-малка клетка и ще те накарат да го вземат в товарното. И второто, нали, изискване е самата клетка да се побира под седалката, която е пред вас. Аз бях взела една чанта на старо, от плат, с мрежа. Не беше от тези твърдите пластмасовите, но все пак, като си вземете билетите, проверете самата авиолиния, с която ще пътувате, какви са точно нейните изисквания за размерите на клетката в кабината и за самата клетка, дали трябва да е от твърда пластмаса или може от плат. И цената за кученцето беше 100 долара на полет, тъй като ние имахме два полета от Монреал до Истанбул и от Истанбул до София. Платихме 200 долара допълнително за кученцето. След това за документите, за самите документи, когато кучето пътува от Канада до България, ще оставя един линк в описанието от една страница на канадското правителство, където всичко се обяснява. Аз си го бях даже
изпринтала тогава. Всичко съм чела и съм си писала разни неща на него. Отбелязала. Да, но ако трябва да кажа най-важните неща, всъщност първото нещо, което трябва да... първият документ, нали, който трябва да си изпринтате, е един ветеринарен сертификат. Ето го. Това изглежда. Движение с нетърговска цел на най-много 5 кучета, котки или порове. Нали така се казва? Порове. Порове, да. Порове. Да. Порове, Едни малки животинки. Самия документ може да намерите най-отдолу в този линк, който ще оставя. Най-накрая ги има всичките PDF-и всъщност, където може да изтеглите този ветеринарен сертификат, който трябва да е на два езика. Първият език е английски и втория език трябва да е официалният език на първата държава, в която влизате в Европейския съюз, тъй като за нас първата държава беше България, като минавахме през Турция, тя не е членка на Европейския съюз. И затова документът трябваше да го изтегля на български и на английски. Той самия документ, нали, си идва, като избереш български, самия документ е на английски и български. Ако, например, минавате през Франция, трябва да извадите документа на френски, което ще е на английски и на френски. Почемире. Френски на френски, няма да е на индийски. След като изпринтате този сертификат, трябва да вземете част при вашия ветеринар, ветеринария на кучето, който ще прегледа кучето, който ще попълни този документ и ще го подпише, демек да каже, нали, че няма проблем с кучето, кучето е здраво. И след като вземете този част при вашия ветеринар, трябва отделно да вземете част при ветеринар в Канадската агенция за инспекция на храните. На английски това е CFIA, на френски ACIA. И този час, който го вземате при този ветеринар, трябва да е в рамките на 10 дена преди влизането ви в Европейския съюз. Този ветеринар, демек ще се сложи печата на този документ, да каже, че всичко е нормално. Всичко е наред и така. Но, за да ви сложи този печат, все пак, за кученцето, за да може да пътува, има две условия. Първото условие е кучето да има чип, който отговаря на стандарт ISO 11784. Ако не отговаря, трябва да имате с вас някаква машинка, която може да разчете чипа на вашето куче. Но по принцип чиповете са стандартни, те ветеринарите си ги знаят, не мисля, че това трябва да е проблем. И второто условие е кучето да е вакцинирано против бяс и ваксината да е все още валидна. В случай, че ваксината вече не е валидна или че за първи път ще давате тази ваксина на кучето ви, трябва това да е поне 21 дена преди влизането ви в Европейския съюз, преди да пътувате. Документите, които трябва да имате с вас, когато отидете в тази агенция за инспекция на храните, първо, ветеринарния сертификат, който е попълнен от вашия ветеринар и подписан от него. Второто нещо е сертификат за ваксина против бяс, която изглежда ето така. Това ви го дава вашия ветеринар, но задължително на този сертификат за тази ваксина трябва да пише чипа, номера на чипа на вашето куче, за да са сигурни, нали, че тази ваксина наистина е дадена на вашето куче. И съответно не може първо да направите ваксината, след това да му сложите чипа, защото няма да има номер на чипа на сертификата за ваксината. Така че първо трябва да има чип, след това да се сложи и ваксината за бяс. И третото нещо, което трябва да вземете с вас, са самолетните ви билети, защото там, нали, ще проверят на коя точно дата ще пътувате заедно с кучето. И това е в общи линии. След това не помня точно къде са ми искали този документ като цяло, освен може би на... Аз не си спомням. Да. Мисля, че ми го искаха всъщност на гишето, още в летището в Канада, когато си платих билета за Елито. Тогава жената го погледна това нещо. В Турция 100% не са ми го искали. Аз даже бях питала един ветеринар в летището в Турция. Тя ми беше казала, че няма нужда да се съобразявам с техните условия, нали, за внос на кучета и така и нататък, защото, нали, това беше само транзитна държава за нас. Ние сме стояли там по-малко от 24 часа и не сме напускали летището. И това е в общи линии. Ако мога да кажа още нещо, нали, за
самото куче, бъдете подготвени, носете си парцали с вас и памперси. Памперси от тези килимчета, на които викат пипипат, защото реално погледнато полета от Монреал до Истанбул е доста дълъг и кучето, нали, трябва да стиска през цялото време и бъдете сигурни, че в момента, в който ще го пуснете, то ще се напикае и трябва да бъдете подготвени да избършите след него, защото не винаги може да намериш къде точно е тоалетната за кучета в летището и така нататък. Това е за кученцето. Това беше за кученцето Ели. И вече въпросите за България. Те не са много. Използвахте ли агенция като посредник за закупуването на къщата и принадлежната земя или го направихте чрез познати? Колко декара е? Че си беше избрал селото предварително, че знаеш в кое село искаш да живееш? Аз по принцип исках място да не е вътре в самото село, исках някъде по крайнините и това място, което го видях тук, то беше, може би, от 35 години не беше обитавано. Всъщност, те са 3 места на една фамилия. Чакай да кажем. Защото това е още когато се прибра лятото в България, че си беше харесал самия парцел, самото място. Самото място го бях харесал, да. Да, но то реално погледнато не беше обявено да се продава или не, то не беше такова. обявено никъде, то не се беше пуснато нито в агенции, нито беше пуснато и обявено. Аз просто се интересувах на кого е това място тук в селото, като го видях, разпитвах комши, просто открих жената и това става в момента, в който дойдох 4 юли, нали? Ако трябва да бъда честен, бях малко скептичен, защото точно това място, което си харесах, имаше 9 наследника. Значи, аз за около 30 дена и всъщност жената, която, нали, отговаряше за мястото, беше си тук собственичка с всичките нейни, цялата нейна фамилия, трябваше да издирим 9 човека, да ги организираме, да отидат на нотариус и да се разпишат. Нали? И най-вече да се съгласят всичките да го И най-вече да се съгласят. И аз тръгнах да действам, нали, веднага по въпроса. Говорих с жената, тя каза, по принцип сме съгласни, нали, да се продаде мястото, само трябва, нали, да се организират нещата и за мое щастие и за мой късмет, точно за около една седмица нещата се организираха, всички хора ги намерихме, издирихме, събрахме и мястото беше вече мое на 15-я, 20-я ден. Аз си мислих това, че е цялото място тук, което беше дадено, но всъщност после като извадих скицата се установи, че до това място има още 2 места. Едното беше половин декар, другото 1 декар. И с това половин декар и с другото 1 декар цялото място правеше близо около малко над 5 декара. И образуваше един много хубав правоъгълен. Повечето беше тук в над 1 декар и половина, 2 декара беше само гора. Долу беше обитавано с времето 35 години, също цялото място беше като джунгла. Но както и да е, и пак за мое щастие, тук тези 2 места, които бяха до това място, което вече бях взел, бяха на хора от самата фамилия. Едното беше на сина и на тая жена, другото беше на неин братовчет. И след като говорих с тях, те нямаше просто как да го задържат това половин декар тук, какво ще го правят в тая гора. Нищо, хората се съгласиха и говорих с тях и така, че до момента, в който аз преди да тръгна да се прибира, прехвърлих и тези 2 места на мое име и така цялото място стана малко над 5 декара и един голям хубав правоъгълник и така си намерих място без агенции, директно с хората, но което единствено, нали, така си извадих късмет, че просто се умях да се издирят хората и да се прехвърли това място просто за много кратък период от време. И като взех местата, някъде 10 дена, точно 10 дена преди да се върна обратно, значи това беше края на август, значи към 20 август аз организирах за около една седмица цялото място това от 5 декара, всичко беше изрязано, изхвърлено, изчистено, нагласено и имаше една стара къща, къщата беше съборена и така мястото беше цялото, ставих само гората тук в брега, цялото място беше изчистено и подготвено и ме чакаше да се прибера окончателно, за да запрятаме ръкави и да почваме.
Следващия въпрос. Какви бяха плановете ви за България преди да си дойдете? Работа, учение? Специално за мен, трябва да ви кажа, че никога не съм си мислил, като си дойда в България, какво ще работя. Просто исках, ако можеш още на другия ден да се прехвърля, да се махна оттам, да си дойда в България, да си почна тук това, което го бях запланувал. И така, нищо съм си мислил. За учене няма да говорим, това не е за мен, това е за децата. За работа, аз за мен съм силно убеден и вярвам, че аз гладен няма да умра. Така че накупувах си тук и тракторчи, и камиончи. Така че от тук нататък на мен ми трябват пари само колко да преживявам абсолютно за нищо друго. Мисля, че най-много до 1000 лева на месец аз ще мога спокойно да преживявам без да се притеснявам от абсолютно нищо. 1000 лева не съм искал, не съм ги изкарал. Така че... Но на този етап все още не мисля да почвам работа. Имам още доста работа по къщата да се завършат. Съм си казал час, докато ни попревърша работа по къщата. Въпреки, че си вършил тук там някоя... Да, обаждат се хора с камиончи, с трактор, да изоря, да фрезовам, на някакъв транспорт с камиончето. И аз горе-долу въобще не съм се замисляла, нали, какво ще правя, с какво ще се занимавам. На мен ми беше зло да се прибера и да си гледам градинката най-вече, да се изближа до природата и да работя по независимостта, нали, малко или много. Това, което очаквах, тук като се пребрах, това и стана. Тръгнеш нещо да работиш из двора, комшията ме види отсреща, дойде да помогна ли нещо, идва, помага, нито съм го викал, нито нищо. Това е най-важното, че винаги работим някакси с приятели и това, което го правим, не се усеща като работа. Аз имам чувството, че от 2 години съм просто във ваканция. Не мога да ви опиша, просто за свободата. Всяка сутрин, почти всяка сутрин, откакто кученцето Шарко си го имам, по 1 час съм нагоре в гората с него. Тишина, спокойствие и силна храна. Може би ми личи, но не знам. Силен тумбак. За мен това е удоволствието и това е свободата. Всеки го разбира по различен начин. За някои чужбината вече е фикс идея, за други аз съм бил там, бил съм и тук, знам за какво става на въпрос. Аз така виждам нещата, за мен това е свободата. Така че от тук нататък просто да съм здрав, да си поддържам дворчето, къщата и да си почиваш. И работа малко или много ще се намеря колко да преживявам. От тук нататък натрупах съм на пари, на имоти, на материални буклуци, ценности, които абсолютно нямат никаква стойност и си унищожава живота просто за нищо. Който както иска, всеки е различен, разбира по различен начин. Аз не карам никой да мисли да разсъждава като мен или да прави това, което аз правя, но малко се облякохме. Да. Липсва ли ви нещо от живота в Канада? Примерно, че сега по-чисто, по-подредено... Да, и аз това си бях записала. По-чисто, по-подредено, как да ти кажа, но... Не, аз си бях записала самата чистота, зелените площи, тъй като там няма така открити почви, не се вдига прах навсякъде. Като цяло няма боклуци по улицата или поне там, където ние живяхме. Може би в големите градове има, нали, тук там е някой буклук, но не като тук да се хвърлят, нали, постоянно фасове, чипсови опаковки, круасани, не знам си. Всеки говори за колегиално, за работа в екип, да бъдем вежливи, да бъдем учтиви. Трябва да ви кажа, че това е пълна илюзия. Само пред вас са така, след вас като се обърнете са онака. Канада вече е затворена страница за мен. Както и чужбината. Това беше да отида в чужбина някаква фикс идея за мен преди години, но така и иначе отидох и така и иначе повече неща и да отида. Това е част от живота. Отишъл си, видял си, научил си. И последен въпрос. Защо последен? На мен ми стана весело, интересно да говорим. Кое ти беше най-странно или с кое ти беше най-трудно да свикнеш след като се прибрахте в България? Тук може да кажа само единствено бюрокрацията, нали, в България е много тромава, много тежка. И не се занимаваш с бюрокрация като цяло, най-голямата част от времето. Не искам ти да просто покрай къщата, нали, тъй като 2 последни години общо взето си се занимавал и това ти е направило впечатление. Животът е коренно различен. Да, за мен лично дали нещо ми е било странно.
Единствено помня, че първото ми впечатление, още когато се прибрахме в България, беше едно доста странно чувство, защото помня един момент, където бяхме в апартамента на баба и аз просто една сутрин реших да гледам някакси през прозореца какво се случва на улицата. Имах чувството, че всичко беше някакси в забавен кадър. Просто хората върват толкова бавно по улиците, никой не бърза за нищо и просто се чувствах като някакво извънземно кацнало на планета България. Просто всичко беше някакси... Времето беше спряло, не знам как да го обясня. Това е може би, защото нали, все пак Свищов е малък град, то на село нали още повече. Ние не сме се прибрали в България, за да живеем в голям град, в София или в Ами аз откакто се преместих на село, не знам от кога не съм ходил в града, може би за един месец съм ходил един път. Да. Така че... Откакто си официално тук, откакто къщата е готова. Нищо не ми липсва и не мисля, че ми липсва. Какво ми трябва? 2 бири и музиката да свири. Но още не си свързал тонклониче, така че... И тонклониче ще го правим. Като сложим парапета, че да не падаме от терасата. Да, това бяха въпросите като цяло. Ако сме пропуснали нещо, напишете го в коментарите, ще отговорим директно в коментарите. Но тези въпроси лично бяха зададени от много хора и нямаше как да давам отговор на нали, един и същ отговор на всеки един от тях, но за по-специфичен въпрос в коментарите ще отговорим. Нещо друго? Друго здрави само мога да кажа и да. Напред. Бъдете здрави, много щастливи. И... това е най-важното. Всичко друго е някаква илюзия. Благодарим, че гледахте това видео. Надяваме се да сме помогнали. И аз благодаря. До нови срещи!